Дами и господа, английски бал ще танцуват Илияна Раева и Трендафил Сърмов. Това не е освикване, те ви се радват. Но да видим дали се радва журито. Госпожа Робева, заповядайте. На времето голямата българска журналистка Маргарита Рангелова нарече Илияна некоронованата кралица, когато беше ощетена. А аз си спомням, че моето първо влизане в залата и първото съчетание, което направих в Левски, беше топка на Илияна Раева върху лунната соната. Едно наистина прекрасно изиграно съчетание. А сега няколко забележки. Изгубила си техниката, определено, защото топка така не се държи. Но аз разбирам, много е трудно да изиграеш топката, когато се въртиш в такъв шеметен валс и когато себе ще имаш партньор. Прекрасна идея. Може би пък Маргарита Рангелова да е била добър пророк, да станеш кралица на бала. Благодаря. Мога ли само да кажа нещо? Точно преди да изляза казах, че Нешка Робева ще каже, че имам ужасен хват на топката. И го казах вътре на всички. Защото е истина. Галена, заповядай. Това беше наистина много амбициозна и много оригинална хореография. Ти, Илияна, винаги вложиш максимално желание, максимална енергия във всичко, което правиш. Мисля, че топката много ви даде красота, нежност, изисканост, но ви отне и някои технически части. Отне, че тази свобода в ляво в главата, изтеглеността, хвата, че, но мисля, че положителното и плюса беше много повече. Много изискан и много красив танц. Благодаря. Владо? Изискан, стилен, лек валс. Изключителна идея за топката. Аз не съм такъв специалист като госпожа Робева за топката. И аз като вас за валса. Да, но мене ми беше това като някакъв показател, че те толкова плавно се движат. Топката винаги седеше в едни непрекъснати... Да, бе, държеше така. Затова няма да спорим, но на мен много ми хареса и смята. И чувство имаше. И Илияна си поставя високи стандарти и днеска се справи. Смятам, че това ти е най-добрият танц от всички. И златните момичета има още какво да ни изненадат. Благодаря, заповядайте при радост. Сигурен съм, че и те има какво да ви пита. Дами и господа, след малко журито ще даде своите оценки за изпълнението на Илияна и Трендафил. Вдигайки оценки, журито прави своето класиране. Когато пращате СМС-и и се обаждате, вие също подреждате двойките от първо до 8 място. Вашето подреждане и това на журито определят крайното класиране. Затова пускайте СМС-и и се обаждайте. Радост! Невероятно!
За мен бяхте като два прекрасни лебеда, наистина се носихте шеметно. Чия беше идеята за топката? На всички направи впечатление. Нейна. Ти си треньора. Това беше нейна идея. Да, наистина, аз във визитката казах, че смятам, че може да се получи нещо много красиво. И наистина топката беше нещото, заради което трябваше да внимавам много как танцувам валс. Много е критична Нешка и трябва да ти кажа, много се очудих аз, когато разбрах, че Тя тя затова е Нешка Робева, защото е критична. Много се очудих, когато разбрах, че тя ти е кума. Когато се ожени, ти какво ти подари? Тя спомняш ли си? Спомням си. Спомням си какво ми подари на годежени, прекрасни обици с перлички, златни обици с перлички, много красиви. А какъв съвет ти даде на сватбата, защото обикновено кумата съветва младоженката? Да слушам Наско цял живот. Слушаш ли го? Най-добрата съпруга и послушна. Сега да видим какви са оценките, пък после ходи обяснявай, че нямаш кума, ако Нешка ти дигне 10. Ето какво беше сега това? Уважаеми съдии, моля дайте вашите оценки. Галена Великова. 10. Владимир Божилов. 10. Нешка Робева. 30 точки, 30 възможно. Това е резултат, който няма кой да